Ах ти, Калояне, ах ти! Какво направи ти, Калояне? Какво направи тук? Ах ти, Калояне, ах ти! Ах ти, ах ти! Ах ти! Калояне! Калояне! Ах ти, Калояне, ах ти! Калояне! Ти какво търсиш тук вътре? Няни? Айде слизай. Не, слизай. Слизай. Бързо слизай. Бързо. Ах ти, какво правиш? Ах, майка ти да те види сега. Какво правиш ти? Ах ти, Калояне, ах ти! Ах ти! Ах ти, Калояне, ах ти! Да. Ах ти!